Бързо ли заспиваш вечер или се нуждаеш от много време, за да овладееш поток от мисли в главата си и най-после да се отпуснеш в прегръдките на съня? Данните сочат, че стресът, напрежението и тревожността са едни от най-често срещаните проблеми за безсънието при активните хора. И ако постоянно се питаш как да заспя, медитацията с техниките за емоционална свобода, ТЕС, може да ти помогне да го направиш. Здравей, приятелю! Добре дошъл в Енепси, подкастът за съня и всичко важно, свързано с него. Аз съм твоя домакин, Гергана Радович, холистичен терапевт и специалист по съня. Успешно помагам на менеджери и лидери да повишат личната си ефективност и концентрация, като подобрят качеството на своя сън. Наскоро излезе и моята първа книга «Фабрика за сън», придружена от специален дневник на съня, които показват основните стъпки за постигане на мечтания сън от всеки зает човек. Ако мечтаеш да подобриш съня си и удовлетворението от живота си като цяло, тук си на правилното място. Всяка седмица в подкаста ще откриваш проверена информация, практични препоръки, медитации, съвети и ефективни инструменти за по-добър сън и по-добро психическо, физическо и емоционално здраве. Да започваме! В днешния епизод ще откриеш какви са ползите от тест за подобряване на съня, както и една приятна и лесна за прилагане тест медитация за отпускане и бързо заспиване вечер. Тя е подходяща дори за начинаещи и ще ти помогне да заспиш по-бързо и по-лесно още тази вечер. Какви са ползите от тест при безсънието? Ако изпитваш проблеми със съня или страдаш от хронично безсъние, вероятно вече си опитал различни начини да го преодолееш, в това число медикаменти, хранителни добавки, хомеопатия, билки и други. Сигурно дори знаеш, че медитацията се препоръчва като един от холистичните подходи за преодоляването на безсънието и подобряване на здравето като цяло. И макар медитацията наистина да помага за намаляване на напрежението и подобряване на качеството на съня, то мнозина от нас изпитват затруднения да я прилагат, особено в началото. Затова днес ти предлагам един различен подход, който съчетава едновременно ползите от тест и медитацията, като премахва трудностите, срещани при тяхното прилагане, особено от начинаещи. А в края на днешния епизод те очаква и една водена тест-медитация за отпускане на тялото и ума и за по-лесно заспиване вечер, която препоръчвам на всички мои клиенти. Затова остани с мен. Ако изпълняваш тази медитация редовно, тя ще ти помогне да се освободиш от напрежението и да заспиваш с лекота всяка вечер. Открих тест преди доста години и от тогава го прилагам за себе си и в работата си като терапевт. А като преподавател по тест знам, че с малко помощ всеки може да се научи да прилага техниките за емоционална свобода ефективно и да постига устойчиво добри резултати с тях. Затова в този епизод ще откриеш и специален подарък – ръководство от 12 стъпки за намаляване на негативните емоции, което ще ти помогне да използваш тест по правилния начин, за да се освободиш от всяка нежелана емоция. Линкът към ръководството ще откриеш в описанието. И питаш ли се защо да го направиш? Защо да прилагаш тест в ежедневието си? Радвам се, че попита, точно за това искам да поговорим. Когато тест се използва по подходящ начин, той може да бъде изключително ефективен за разрешаване на проблемите със съня и хроничното безсъние. И аз редовно виждам доказателства за това в моята ежедневна работа с клиенти. Затова в моята първа книга «Фабрика за сън» отделих специална глава за ползите от тест. Ако темата ти е интересна, там ще научиш всичко, което е необходимо да знаеш, за да прилагаш тест успешно и с лекота. Но ето и някои от най-често срещаните ползи от тест. Намаляване на стреса и напрежението. Освобождаване на негативните емоции. Изграждане на емоционална стабилност, успокояване на ума, по-лесно заспиване, по-дълъг и пълноценен сън, по-малко събуждания през нощта, цялостно изцеление на тялото отвътре навън и още много други. За да постигнеш тези ползи, не е нужно да прекарваш часове наред, прилагайки тест. Необходимо е единствено да го правиш редовно, поне поведнъж на ден. Най-добре е да избереш едно и също време от деня, сутрин или вечер по твой избор, но нека това е момент, в който можеш да отделиш 15 спокойни минути за себе си, без да бъдеш притесняван от другите. Научи как да прилагаш тест правилно, дори да не си го правил никога досега с моя подарък. Ръководство 12 лесни стъпки за премахване на негативните емоции. Линкът ще откриеш в описанието на този епизод. Може би вече се питаш какво представлява тест.
И ако трябва да го обобщя в едно изречение, те са инструмент за намаляване на стреса и тревожността, който оказва благотворно влияние върху ума и тялото. Той е най-бързо развиващият се и най-проучван метод от енергийната психология, който обединява хилядолетните традиции от изтока с съвременните подходи на психотерапията от запада. Подобно на акупунктурата и акупресурата, при те се въздейства върху енергийните меридиани на тялото. Затова често наричат тест акупунктура без игли, защото при неговото прилагане се потупва с върха на пръстите по определени акупунктурни точки, разположени върху главата, горната част на тялото и пръстите на ръцете. Докато прави това, клиентът повтаря на глас или на ум определени твърдения, които са свързани с темата или проблема, върху който той иска да работи. Те са ефективно средство за освобождаване от емоционални проблеми, физическа болка, травми, фобии, зависимости, вътрешна неудовлетвореност, заболявания, стрес и други. И още по-хубаво, те са инструмент, който може да ти помогне да постигнеш това, което истински желаеш в живота си. Отново напомням всичко за прилагането на ТЕС, основните точки на потупване ще откриеш в моята книга Фабрика за сън или на моя уебсайт nfc.bg. И сега, как можеш да използваш ТЕС медитацията за отпускане и за спиване вечер? Ще ти покажа след малко. Но преди това искам да те попитам нещо. В края на деня трудно ли ти е да успокоиш ума си и да се отпуснеш? Трудно ли ти е да загърбиш проблемите от днешния ден, да не мислиш за това какво те очаква утре и да бъдеш присъстваш тук и сега в този момент? И ако отговорът ти е да, не си сам. Много от активните, успешни и устремени хора споделят това. И точно за това създадох тази тест медитация. Тя ще ти помогне да се отпуснеш, да забавиш темпото и да заспиш спокойно. Можеш да я прилагаш по всяко време на деня, но тя ще е особено ефективна вечер, когато се подготвяш за сън. Ще ти помогне да успокоиш съзнанието си, да спреш препускащите мисли и да се отпуснеш за един спокоен и пълноценен сън. А сега се настани удобно и да започваме. Поеми си дълбоко дъх. Дишай, брой до 5. Издишай, брой до 5. Дишай, брой до 5. Издишай, брой до 5. Вдишай, издишай. Колко трудно ти е да се отпуснеш и да оставиш работния ден зад гърба си на скалата от 0 до 10, като 10 е изключително трудно, а 0 е чувствам се напълно отпуснат. Запомни или запиши това число. Потупвай с два пръста по акупунктурните точки, като повтаряш на глас или на ум след мен. Върху меката странична част на дланта. Въпреки, че изпитвам силно напрежение и имам чувството, че ще експлодирам, аз съм добър човек. И искам да открия начин да се отпусна. Въпреки, че съм изключително напрегнат след този тежък ден, аз избирам да се отпусна поне малко. Въпреки, че имах дълъг ден и не знам как ще успея да се отпусна, аз съм добър човек и вярвам, че ще се справя. На върха на главата. Чувствам се ужасно напрегнат. Начало на веждите. Чувствам се като пренавита пружина. Отстрани на окото. Имам чувството, че ще експлодирам. Под окото. Толкова съм напрегнат. Под носа. Изморен. И напрегнат. На брадичката. Днес беше дълъг ден. Под ключицата. Поредният напрегнат и тревожен ден. Под мишницата. Нищо чудно, че се прибирам вкъщи като парцал.
на палеца и се чувствам ужасно изморен, ядосан и раздразнителен. На показалеца имам чувството, че светът ми е крив. На средния пръст нищо не се получава така, както го очаквам. На безимение. А сега трябва да съм спокоен, защото денят свърши. На котрето. Но истината е, че се чувствам като бомба със закъснител. На върха на главата. Не мога да се отпусна. Начало на веждите. Не мога да изключа от работния ден. Отстрани на окото, от проблемите и ангажиментите. Под окото. Искам да го направя. Под носа, но изобщо не се получава. На брадичката. Не мога да се отпусна. Под ключицата. Не мога да изключа шума и напрежението в главата и тялото си. Под мишницата, а бих искал да го направя. На палеца. Бих искал да открия начин да подкрепя тялото и ума си. На показалеца. Така че да се отпуснат и да преминат към по-спокоен режим. На средния пръст. Време е да се отпусна. На безимения. Въпреки, че мисля, че стресът ми помага. На котрето. Да бъда в по-добра форма. На върха на главата. Истината е, че стресът ме изтощава. Начало на веждите. Признавам това пред себе си. Отстрани на окото. Имам нужда да се отпусна. Под окото. Но толкова съм свикнал да живея на педал, че вече дори не знам как да го направя. Под носа. Имам нужда от почивка. На брадичката. Но не знам как да се отпусна. Под ключицата. Мислех, че стресът ми е нужен, за да съм по-успешен. Под мишницата. Но колкото повече се отпускам, толкова по-интуитивен ставам. На палеца. Толкова по-ясно виждам света и нещата около себе си. На показалеца. Имам повече яснота и повече ресурси. На средния пръст. И повече свобода да бъда себе си. На безимения. Време е да пусна контрола. На котрето. И да създам пространство за това, което е важно за мен и моето семейство. На върха на главата. Важно е да кажа не на това, което ми пречи да се отпусна. Начало на веждите. И да на това, което ми помага да го направя. Отстрани на окото. Лесно е да пусна контрола. Под окото. Когато реша да го направя. Под носа. Лесно е да кажа стига на шума в главата си. На брадичката. И да затворя страницата на днешния ден. Под ключицата. Избирам да го направя. Под мишницата, защото това е най-доброто за мен в този момент. На палеца. Утре е нов ден. На показалеца. Утре ще търся решения. На средния пръст. Тази вечер избирам да се отпусна. На безимения и да спра за момент. На котрето. Да бъда тук
и сега. И отново на върха на главата. Безопасно е да го направя. Начало на веждите. Може би е по-лесно, отколкото си мислех. Отстрани на окото. Защото когато се фокусирам върху това, което искам, под окото мога да го постигна. Под носа искам спокойствие. На брадичката искам хармония. Под ключицата искам радост и баланс в живота си. Под мишницата, защото ги заслужавам. На палеца и имам куража да ги поискам. На показалеца и знам, че ще ги постигна. На средния пръст пускам контрола. На безимения освобождавам се от стреса. На котрето избирам хармонията тук и сега. Спри да потупваш и си поеми дълбоко дъх. Вдишай, брой до 5. Издишай, брой до 5. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Колко напрегнат се чувстваш в момента от 0 до 10? Всяка крачка надолу е стъпка в правилната посока. Но ако имаш нужда, повтори медитацията сега или по-късно. Използвай я винаги, когато искаш да пуснеш стреса и да посрещнеш вечерта спокоен и в добро настроение. Това, което чу до тук, те провокира да научиш повече за съня и влиянието му върху различните сфери от твоя личен и професионален живот. Слушай подкаста редовно. Абонирай се за него, за да получаваш актуална информация за всеки нов епизод. Сподели подкаста с приятел, който страда от безсъние или се интересува от темата за съня. Ще съм ти много благодарна, ако споделиш своето позитивно впечатление от подкаста. Това означава много за мен и ми помага да стигна до още повече хора, които търсят по-качествен сън. Ако имаш въпроси към мен, изпрати ми ги като лично съобщение в Instagram и ще се радвам да им отговоря. Ще ме откриеш като Гергана Радович. Повече и безплатни ресурси ще откриеш на моя уебсайт nepsi.bg. Благодаря ти, че бяхме заедно. До следващия път!